И така, твой ден продължава. Първан Симеонов от Gallup International Balkan и доцент Георги Лозанов са тук при мен. Здравейте, господа. Здравейте. Поканихме ви да коментираме старта на есенния политически сезон. Вече сме в неформална и кандидат кметска така надпревара, предизборна кампания на местните избори. Обаче, разбира се, да започнем с новината от вчерашния ден, която се превърна във водеща. Днес също очаквам някакво развитие като допълнителна информация от разследващите по отношение на покушението над Алексей Петров. Много се изговори, много се каза. Версиите се нищят и се спекулира и в медиите от нас, журналистите и гостите ни. Обаче ми се ще да поговорим за процесите. Очаквано ли беше нещо подобно? Чух предизвестено убийство като политически коментар. Мисля, че беше на Слави Трифонов, ако не се лъжа. Същевременно започнаха хората да се питат, започнаха или завършиха мутренските години. Господин Симеонов. Може ли аз да се въздържа от коментари по толкова... Един приятел във Фейсбук и сега беше написал, при толкова много специалисти, които днеска са по всички студия, направо не е за вярване, как не е разкрито още случилото се. За мен са важни политическите значения на случващото се, защото аз не съм нито човек, който може да разследва, давайте нито, в тази посока, нито съм изкушен от криминалистика. Много любопитно изказването на Кирил Петков вчера, който веднага намери в случилото се повод индиректно да загатне, че това е някакъв опит за дестабилизация на властта и да намери импулс за това, което той нарича реформиране на службите. Тоест, така да се каже, те карат по своя дневен ред. Знаете, тази сглобка има своя дневен ред. Също така много любопитни са изказвания от другата страна, които пък казаха, чакайте, той е ваш човек. Тоест, той е самата сглобка. Тези два разказа ще се бият в момента. Като засякат, че ли успява да наделее разказа, този човек е по някакъв начин причастен към настоящата власт. Сега, аз не разбирам как точно това е накърнява особено образ на властта, защото така пак изглежда се едно някой я тресе нарочно тая власт. Но никога не е приятно около една власт да има такива неща. Така че това ще наблюдаваме сега. Кое ще наделее въпрос буквално часове? Защото както и в разследването, тук се работи в топлия момент. Тоест бързат пиарите и от двете страни да измислят опорките. Да. И ще ги наблюдаваме. А за самото разследване аз искрено се надявам да бъде разкрито. Да бъде разкрит случай, защото иначе наистина ще остане едно тягостно усещане за безпомощност. И съгласете се, че в последните няколко месеца в България, освен символни битки, такива битки за историята, за паметници, за дати и такива, за мен леко ненужни препирни, се настанява и усещането за някакво тържество на криминалната хроника. И това създава наистина доста неприятно усещане, от което властта може по-скоро да губи, според мен, на този етап. Доцент Хозанов? Версиите са много, защото Алексей Петров е многолика фигура. Той има много лица. Типичен хибриден персонаж на прехода, който съчетава задкулисни с легитимни дейности, връзка с тайните служби, с академична кариера, с политически амбиции. Напоследък, в някаква степен изненадващо, след дълго затишие се появи в публичното пространство. Подсказа нещо за това, че прокурора трябва да си ходи. А може би даде въобще знаци, че той има голям властови ресурс и това може да попречело на някой, да е стъписало някой, който да е решил, че този път атентата ще даде резултат. Защото като че ли бдителността около него беше паднала. След двата неуспешни атентата, сега не изглеждаше вече, че той ще... Изненадан ли бяхте вие? Да, имахме разговор преди... Аз мисля, че вече няма да го убиват. Че каквото било, било. Оказва се, че той има още пред себе си достатъчно силна конфликти и сблъсъци, които доведоха до това убийство. Това убийство показва някакви работи. Какво? Показва, например, че всички дела, по които той беше оправдан, не е трябвало да бъде оправдан.
Защото ако той наистина е толкова невинен, нямаше да бъде застрелян. Казвате, няма да бъде мишена за такива... Да, да. Значи там има разлика. Значи това е първо една много лоша точка за правосъдната система, за начин по който действа. За това, че той с крайна сметка накрая излезе и едва ли не като авторитет в нашата публична среда. Нещо друго, което е важно, което е ясно, стар от криминалните романи знаем, че когато не стане някой жертва на правосъдието, тогава един злодей си отива от ръката на по-големия злодей, на по-голям злодей. И сега убийството на Алексей Петров поставя въпроса, кой е в момента по-големия злодей. Отговорът? Аз не бих могъл да го дам отговорът, но... Дали ще го чуем някога? Той е въпрос на интерпретация. Ние няма да го чуем буквално. Но самото разследване може да помогне на това. Или пък този злодей няма да позволи разследването да отведе към него, както често се случва. Но значи, искам да ви кажа, че той е типична фигура на прехода. Това убийство показва, че прехода продължава. Съгласен ли сте тук, господин Симеонов? Можем ли наистина да имаме един такъв извод на масата, който да сложим, че прехода продължава? Това почнаха да се питат и хората, между другото. Не, прехода отдавна свърши. Прехода отдавна свърши, когато България изгради някаква добра или лоша пазарна икономика, добра или лоша либерална демокрация и стана част от западните клубове. Оттам нататък трябва да си говорим не толкова за прехода, колкото за качеството на демокрацията у нас. Сега това казва науката, с извинение за политиката, но и практиката това казва. 34 години минаха. Да мислим за преход е да гледаме назад. Според мен трябва да гледаме напред. За мен това убийство, доколкото аз мога да преценя, е някакво разчистване на сметки, да, назад във време. Това ред на мисли, то е част от прехода, несъмнено. Тук няма как да не се съглася. Пък и аз не споря с събеседника, просто въпрос на интерпретация. За мен не е продуктивно повече да говорим за преход, защото това означава, че очакваме нещо хубаво да се случи накрая. А въобще не е задължително нещо хубаво да се случи накрая на нашия преход. Нали, както си го направим така. По всичко личи, че не сме го направили. Аз също не държа толкова на думата. Да. Но като казвам, че преходът продължава, продължават още старите играчи от старото ДС да плетат своите интриги. И около тях да се върти някакси ситуация. Той, например, в това отношение е много голям десет-технолог. Минава оттам, след това отива в новите служби и всичко това го използва за нещо второ и трето. А въобще, това отношение, той е литературна фигура. Прилича малко на герой на вулгарните романи на Христо Калчев. Аз като слушах сега хрониката и като го виждах, някакси това ми излезе в главата, Бог да го прости, на Христо Калчев, литературата. И така, нищо чудно, ако се заробим в романите сега, вече по-малко се четат от следващите поколения, да откриеме нещо подобно да се случи. Да. Замислих се за нещо друго, което коментирахме малко по-рано тази сутрин. Това е във връзка с това, което казахте вие, господин Симеонов, за отзвука в чисто политически аспект. Веднага започна да се говори и за работата на службите. Весела Чернева и Николай Кръстев им бяха на гости малко по-рано днес. Те пък направиха връзка много любопитна с скандала с шпионите, българските шпиони за Русия във Великобритания, пак по линия на службите, които така битува мнението, че не са си свършили добре работата. Има ли тази сюжетна линия, която ще следваме и ние като журналисти през изявленията на политиците? Има война. И в тази война, рано или късно, от лагерите, естествено, че България има доминация на западния разказ, част от който сме ние, ще се опитват да търсят такива връзки. Аз въобще няма се очудя, ако кажат някакси, че Путин е виновен за убийството на Алексей Петров, ако не са го казали вече. Така че този тип разкази, те са леко пропагандни, с извинение, абсолютно разбираеми. Война е, така се говори.
Както и не вярвам много в разказът за службите, пак казвам, минаха 34 години. Страшно много хора в България продължаваме да си обясняваме всичко случило с комунизма. А ние вече 34 години живеем в капитализъм. Така да има някои факти, които борят въпроси. Февруари месец, например, за този скандал с българите във Великобритания, обвинени в шпионаж за Русия. Случва се февруари, ние разбираме сега, а междувременно нашата прокуратура през март месец е започнала разследване, ама и публично това не е известно. Война е това. Нали не мислим, че нещо може да разберем въобще войната? Мислим, че новините, които гледаме, са до края истина. Нали? Във война има пропагандни разкази от двете страни. Пак казвам, това е нормално, аз не се скандализирам от това. Единственият резултат, че се спрях да гледам телевизия в последната половин година. Добре, то просто не става, спрели с телевизионните участки. То просто не става за гледане, извинявай. И с тях съм спрял, не го казвам като комплимент към вас, но при вас е едно от местата, като още може да се говори аналитично. И благодарим за думите. Доцент Лозанов, вие виждате ли обаче проблем в службите, за което активно се говори и не го казвам аз, защото аз съм човек, който задава въпроси, не прави констатации, но да, битуват такива мнения и изявления в медиите. Сега, действително, службите са тайни служби, затова ние... Не знаем, да. Има логика между другото. Но... В известен смисъл има доста логика. А медиите са явни служби, а ние сме осъна на медиите. С изключение на някои ситуации, обаче, сега да защитя и нас, журналистите, но... които искаме да знаем всичко. Но заедно с това, в едно демократично общество, службите трябва да бъдат обект на граждански, в този смисъл и на медиен контрол. И затова разказите, медийните разкази за службите са важни за тяхното функциониране. Според тези медийни разкази, на мен ми е ясно, доста преди войната, че службите не се борят достатъчно, българските служби, с прокарването на влиянието на Кремъл в България. Защото няма съмнение, че след 89-та година, и особено малко по-нататък, Кремъл в режима на Путин иска до голяма степен да си върне влиянието върху България и това е казано много пъти. И това не е някакъв абстрактно така да си върне влиянието в смисъл стихотворение на Вазов. Това са конкретни действия, които се извършват на българска територия. И аз не виждам никаква разкриваемост на тези действия, защото службите са тайни, докато разкрият нещо, след като разкрият, то трябва да стане явно. Аз не съм чул такива случаи. Сега нещо, лондонската полиция е намерила трима шпиони руски от български происход в Лондон. Лондонската полиция, нашата полиция. Къде са руските шпиони, които действат в България? Къде е българското контраразузнаване, което да попречи на това руските служби и техните тук местни продължения да се опитат да преформулират геополитическите позиции на България, което прилича на антиконституционна дейност. Казвате, това липса? Ами липсва и аз. Или поне, не знам. Сега, съвсем не съм сигурен, че с изказвания сега ще реформираме службите, това ще се случи. Аз не знам и откъде ще дойдат тези други хора. Които да направят реформата в службите. И тези служби, те не са ли си руски по генезис и по начин на функциониране? Добре. Благодаря. На финал на нашия разговор, след всичко... Нямаш да стигам до местните избори, нали? Сега ще се опитам да стигнем и до там, обаче в един... Преди да се случи това, се десе и Петров да говорим за местни. Между другото, доцент Лозанов, днес цял ден, през цялото предаване обяснявам в началото на разговорите ми с различни гости, как сме ги поканили за едно, обаче сега кажете за друго. На финала на нашия разговор да стигнем до темата, заради която ви поканихме местните избори, след всичко това, което се случва в държавата, и да го броим от май месец насам. От взрива в правосъдната система, образно казано. Оставката на Иван Гешев и така нататък, и така нататък. Домашното насилие. Сега стигаме до шпионски скандал. Стигаме до покушението на Алексей Петров. Всичко това ще се отрази ли под някаква форма, по някакъв начин, на кампанията за местните избори? И кое ще е по-различно в тази кампания? Защото имахме кампания за парламентарни избори. Сега ще е по-различно. Аз съм напълно съгласен с Георги Лозанов, че службите трябва да действат по-убедително в спирането на външни влияния. България е част от западния блок и трябва да спират тези външни влияния. Но съм малко по-голям оптимист от него. Аз смятам, че нашите западни партньори едва ли оставят нещата тук така. Напротив,
Както виждате, западното влияние в България доста видимо се засили. И това е и отговор на вашия въпрос. По същество, вашия въпрос е, ще се счупили с глобката, най-вероятно. Защото, нали, кампанията за местните избори, тя се е многолика, всеки град е различно. Но големия въпрос е, ще има ли Труснов. Логиката казва по-скоро не. Просто защото, както виждате, войната не води до очакване от Запада за сега успех на контраофанзивата, което означава, че ще се може да се стигне или да се тръгне към някаква. Виждате, че вече от НАТО има сигнали. Има, да. Дайте преговаряте. Или пък обратно до ескалация. Виждате, че в Черно море се въвлича. Точно така. Което означава, че точно в този момент на нашите западни партньори ние им трябваме мирни и тихи и стабилни. Въобще не им трябва нещо да тук да се разбутва. И затова ми се струва, че две неща ще се случат. Едното е, наистина, може би ще се тръгне към някакво реформиране на службите, което е част от този западен дневен ред, което това правителство изпълнява. И другото е, струва ми се, че по-скоро правителството би трябвало да остане. Но това казва логиката. Много често сме ставали свидетели на нелогични политически неща. Така че, решения, моля, да. Ако утре с глобката се счупи, няма да ви обвиняваме, че сте направили някакво прогноза. За грешен прогностик. Да. Добре, доцент Лозанов, вашите финални думи по темата. Вижте, до сега беше така последните години. 2-3. Проблемите, сблъсъците, непрестанните трансформации и несигурност бяха в националната политика, а регионалната, местната политика беше много по-стабилна и затова националните политици чрез нея реализираха основно своите цели. Сега вътрешните конфликти и цялата сложност на националната политика при тези избори ще се пренесе на местно ниво. И вече няма да има региони, които са, така да се каже, зона на стабилността, за разлика от тук жълтите плочки, деми павета, които непрестанно се разместват. И падат всичко теж. Така да се каже, жълти павета, цяла България ще бъде сега, според мен, послана. Благодаря ви, господа, за този разговор. Благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама, очаквам Любомир Каримански, с когото вече да си говорим за парите ни, за последните данни за инфлацията у нас, така че останете с нас до финала на твоя ден. Не мислех, че се нуждая от Swiffer, докато не видях колко лесно събира космите, след като изсуша косата си. Уау! Събира и неговите косми. И всичко става за миг. Виж това! А за праха? Обичам моята четка за прах. Тя улавя и задържа праха без да мести нищо. Впечатляващо, нали? Така лесно. Заслужава си.